Данаилов, удовлетворени сте от резултата? Чак сега поред. Елате още за че се избие. Удовлетворени сте от резултата? За изборната активност. Значи, първо искам да кажа, че очаквах по-голяма активност, определено. Макар че, доколкото разбирам, все още има хора, които искат да гласуват и ще удължи гласуването, за да има все пак някъде ранните зори окончателния резултат. Това, което бих казал, следях от време на време това, което вървеше в някакви сайтове, радиа и така нататък, но беше много забавно. Аз се радвам, че все пак присъстват на всеки някъде се харесала на слушателите ударих радио. Това, което бих искал да кажа, че вие ще ми кажете, отиваме ли на балотаж или не? Според вас. За сега, благодаря ти, че... Защо според вас пуснаха глас хората? За вас? Хората пускат глас за мен и за Ивайло, защото сме ясни на хората. Ние сме усмихнати хора, които мислим за доброто и сме демократи. И аз си позволя първите думи, които ще кажа пред вас, да благодаря на всички българи, които не се оплашиха, мислят демократично и отидат и дават своя глас за нас и за, разбира се, за останалите опоненти. И това ми дава надеждата. Моите проекти в първо гласуване втори, на второ гласуване първи, ще се сбъднат. Какво очаквате да ви подаде ръка на следващите избори? Ако не бяхте очаквали. Очакваме от нашето обращение и моите ще бъдат към всички хора, които наистина дават демокрацията и които искат в край на краща някой да има, който да държи, така да се каже, под око тази власт. Защото виждате какво се случва. Това, което ми видях в очите и с градовете, които видях, наплашени, напълно отчаяни хора, а в същото време някой иска да ми потвърди, че всичко е чудесно и розово. Не? И разбира се, ще се види какви са разликите, но аз мисля, че протестният вод на българите предстои следващата седмица. Социолозите излъгаха ли? Очаквате подкрепа? Бе, някъде много надуха социолозите. Аз съм го заявявал много пъти, че аз се интересувам това, което смятат на социолозите. Разбирам ги и тях и те трябва да работят хората. Но социолозите не вържат, когато хората си казват своето мнение и своите желания. Щяхте ли да стигнете до балотаж, ако не бяхте вие кандидат за вице-президент? Аз съм скромен, няма да кажа дали ако бях кандидат. Правих това, което съм убеден, че трябва да правя и много ви моля, разсейте тази мисъл, която протече в сайтове, че като спечела ще се окаже. Подкрепа от кого очаквате сега, господин От всички хора очаквам. От всички. Моля? От коя страна? Значи, ние ще се обърнем и към хората на Меглена Кунева. Това са хората от средния бизнес, които не са добре също. Към всички общности, независимо от какъв етнос носят със себе си. И най-вече ще обръщаме към хората, които мислят и милеят за българската демокрация. А те никога са малко. Тук влизат и хората на Богдан, така ли да разбирам? Тук влизат и хората